Национална агенция за сигурност Телепол представя уеб-базираната система Моят Телепол. Моят Телепол е интерактивен електронен офис, който Телепол разработи и предостави на своите клиенти, които се ползват от услугата за охрана SmartSOT. Всеки клиент на Телепол може да упражнява пълен контрол в реално време върху своите охранявани имоти и върху дейността на Телепол, свързана с охраната на тези имоти. Моят Телепол се намира в интернет на адрес mytelepol.com. В системата може да влезем като регистриран потребител с име и парола или като гост, за да разгледаме нейните възможности. Нека влезем като гости. Посреща ни основната визия на Моят Телепол. Горе вляво е логото на системата Моят Телепол. Вдясно от нея има лента с бутони за бърз достъп и изход. Вляво, вертикално, е основното меню на системата. В центъра е основното работно информационно поле на Моят Телепол. Отгоре виждаме своето име като потребител, в случая гост. Следва бутон Съобщения. Тук може да видим дали имаме нови съобщения или да изпратим съобщение до операторите на Моят Телепол. В мнение може да изкажем мнение, което, ако разрешим, може да се публикува в сайта на Телепол. Контакти показва координатите на операторите на Моят Телепол, Центърът за обслужване на клиенти на Национална агенция за сигурност Телепол. Вдясно се вижда имаме ли в момента неплатени фактури и на каква стойност са те. Следва изход от системата. Вляво, вертикално е разположено главното интерактивно меню. То има 4 основни бутона. Моите имоти, Моите финанси, Моят профил и Конфигуратор. Когато минаваме с мишката върху всеки един от тези бутони, се забелязва активност, която предоставя подменюто на всеки един от тях. Когато първоначално влезем в Моят Телепол, системата изглежда така, както ако натиснем бутона Моите имоти. Визуализирани са нашите охранявани имоти като икони и техният статус в този момент. В горната част на работното поле, подменюто на Моите имоти е дублирано в статичен вид и има 6 възможности за избор, точно както интерактивното. Избираме събития. Появява се лист с всички събития, настъпили в нашите охранявани имоти. Техника показва пълния списък с сигнално-охранителната техника, монтирана във всеки един от нашите охранявани имоти. Обслужване е доклад за всички технически обслужвания в нашите имоти. Отговорници ни показва служителите на Телепол, които персонално отговарят за нашите имоти. Геолокация е карта, на която прецизно е отбелязано местоположението на нашите охранявани имоти. Сега да изберем Моите финанси. Тук имаме 3 възможности. Финанси дава пълен списък с всички издадени фактури за охрана на нашите охранявани имоти. Задължения показва издадените от Телепол и все още неплатени от нас фактури. Документи. Това е списък от всички документи, които регламентират нашите отношения с Телепол. В главното меню следва Моят профил. Тук е цялата информация за нас като потребители на системата Моят Телепол. Името на потребителя, електронна поща и телефонен номер. В Потребители има възможност да видим кого сме оторизирали да отговаря в Моят Телепол и да управлява отношенията ни с Телепол за един или повече от нашите охранявани имоти. В случая няма такова лице. Известяване показва за кой от охраняваните имоти, по какъв начин сме избрали да бъдем известявани за настъпилите събития. С SMS или чрез телефонно обаждане. Следва съобщения с функционалност идентична като на описания в началото бутон Съобщения.
Последно в основното меню е конфигуратор на SmartSOT, с помощта на който може да конфигурираме охранителната услуга, която получаваме от Telepol, и да оптимизираме бюджета си за спокойствие. В конфигуратор може да изберем такси. Виждаме списък с охраняваните имоти и месечните такси за охрана на всеки един от тях. Тук може таксата на всеки охраняван имот да бъде преконфигурирана. Следват бърз, лесен, типов и пълен конфигуратор. Това са инструменти, чрез които по различен начин конфигурираме услугата SmartSOT, нейния обем и цена. За всеки конфигуратор има отделен филм, който подробно описва неговата функционалност. Моят Telepol ни помага в избора на най-подходящата за нас услуга и цена за охрана посредством интегрирания конфигуратор за SmartSOT. Моят Telepol работи. Моят Telepol ни дава контрол и спокойствие в реално време. Моят Telepol ни е от полза. Прави ни част от екипа. С Моят Telepol сме винаги в течение и няма неизвестни.